По-меко или по-твърдо? Още трябва брашно. Още малко, ама не много. Чакай колко да ги изработиш. Да. Вече не повторуваме, но какви спрашения може, не ли? Нали? Другите брашна, освен на пчеличното, шо е белото брашно, сакат много повеќе вода, да кажем. Дефинитивно сите црните брашна, што се... Ја ќе работиме интегрално брашно, те само ќе работиме. Вече сите сакат повеќе вода. Интегралното брашно е нормалното, ќе прима вода повеќе, ржавото брашно исто така. Оти интегралното, например, брашно, оно има и дел од лушката. Да. Дори треба многу меко да се месе, од секоја ферментација, оно допълнително се вкврнува. Да. Тие триците опиват вода и да дојде со нормална конзистенција, треба меко да се меси. Да. Исто важи за тие брашни. Да. Не Не е на конто да поставиме нешто, не? Моли? Не е лошо, викам, да поставиме нешто. А хлеба? Аз Те, че съм трябва джика на тесто. колко малко от половин кило брашно, към есена обично, излева много повече, не ли? Да. А това исто половин кило брашно се губа урак. Се изработва Не, скоро такова премалко. такова е. Сестрите, не ли брашно? Да. Сол, падети. Така. Трябваше бурки да има така ли са аз да Това не може да има, добре, оно има, не може да има како што има пченичното брашно. Отсепак и боята му покажува. Това е сепак друго тесто, намалено во проценто на протеин. Ајде да не царно. Това брашно е индустрија се расте. И не трпа ферментација на многу топла комора. Нели за мили бродот баш сакаме да не е 30-32. Това не трпа, да не помине 30. Нямаше кефа на джестра. Не, заради состава на брашното. Айде, не притисна сега. Айде. Айде да скажа малкичко да се... Какъв? Това ли не е ручко бавничко. Пак се меса. Нека се което бавничко. Това брашно веки не трябва. На моята банга там да не е за теб. Кол банко? Величко. Там угодно, дай. Не, от 200 вейди. А още може да ги сказувате, кога там работи по стиги са женски? И аз ви кажах, стара бабушка ви кажах. Ставете малко зетин, че ставете да не се лепа. Там оставите ли малко ли не? Не ставете. Ставете да не се лепа за банко. Тук да ги Трябва. Вие стари на тия двете там правите да стават. Айде, домашно. Тя ставете 32. Това са от гради. От имаме нещо за това голямо количество. Тук не си не смеяли, аха.